Може да ни разкажеш малко повече за този празник? Всъщност будител е човек, който е готов за действие след забрава и... Здравейте, драги зрители! Днес вие сте с училищния подкаст Ехо от коридорите. Днес с мен е нашия председател на ученическия съвет Яница. Здравей! Здравей! Приятно ми е. Много благодаря, че съм тук. За нас е удоволствие. Как е работата в ученическия съвет? Ами всичко върви прекрасно. Мисля, че се справяме много добре. Стараем се да имаме нови инициативи и да развиваме училищната среда и да се чувствам все по-добре тук в училище, като ученици. Благодаря за твоята упорита работа и на всички от ученическия ни съвет. Много сме благодарни. Така, без повече бавене, днес ще си говорим за 1 ноември или така наречения празник на будителите. Може да ни разкажеш малко повече за този празник? Разбира се. Както всички знаем, на 1 ноември честваме Денят на народните будители, като в този официален ден отдаваме почит на велики български личности, като книжовници, просветители и революционери, които са помогнали за развитието на българската нация. Всъщност празника възниква в Пловдив през 1909 година, когато там се чества неофициално този празник. Като през 1922 година празникът става официален. По време на комунистическия режим през 1945 година празникът обаче и неговото честване са забранени и вече през 1990 година е възстановена традицията на честването на Денят на будителите. Като какво значи будител? Будител е човек, който събужда, човек, който е готов за действие Обърках се. Нищо, спокойно. Случва се много често тъй, че аз много бъркам. Половината от видеята, всъщност всичките видеа, които съм правил, постоянно е бъркане, тъй, че да, продължавай, много добре се справяш. Благодаря. Всъщност будител е човек, който е готов за действие след забрава и робство. Според теб, извинявай, че те прекъсвам, има ли според теб хора, които могат да се нарекат будители, освен нашите учители? И кои са те? Някакви, примерно, известни личности или... Ами всъщност на 1 ноември честваме, отдаваме почит всъщност към личности от периода на Възраждането, на следосвобожденската епоха и също така и на периода, в който е имало борби за освобождение. Като това са личности от миналото ни, като Христо Ботев, също така от Възраждането Паисий Хилендарски, хора, които са събуждали нацията за действие и като смятам, че в днешно време също има будители. Това ти каза сам, че това са учителите, духовниците, всички хора, които правят нещо за нацията. Лично за тебе някой, който можеш да откориш, някой, който за тебе може би е извършил много последните години като такъв просветител или будител в българското общество, българската нация по-скоро? В днешно време или? В днешно време. Ами, не мога да откоря една личност конкретно, но бих казала учителите, според мен. Защото просто това е една много трудна професия. И това са хора, които се стараят да ни подтикнат да пазим българското. Да, напълно съм съгласен. И да бъдем интелигентни млади хора и да запазим България наистина една прекрасна и велика държава, каквато е била и преди. И каквато според мен сме, въпреки, как да го кажа, ситуацията, в която сме сега, има много какво да се гордеем като държава и освен наследство и в момента като постижения. Имаме, бих казал лично за себе си, въпреки че може би не е в много, как да го кажа, свързано,
примерно българските атлети също са будители. Да. По някакъв начин те показват, че от нашата държава излизат стойностни хора, които всъщност се борят за нашата слава. Така. И показват всъщност на какво е способен един българин. Да. Ами в днешно време, ако мога да допълня, да си будител е да бъдеш човек, който разпространява нещо добро, разпространява възпитанието, ценностите, културата на хората. Като преди време, със сигурност в миналото ни, будителите са били хора като Христо Ботев, Васил Левски, те и сега са. Не са били, сега са също. Да, те се помнят. Да. Това са хора, които ние няма да забравим, няма как да забравим. Това е да си будител. Има ли някой, точно, може да не е известна личност, ако, както може да го наречеш будител, някой теб, който така те е сложил искрата в твоята душа, някой, който по такъв начин те вдъхновява? Защото според мен всеки един човек е способен да едва ли не да пробуди народната гордост. Да. Ами аз ще се върна по-скоро към миналото, тъй като в часовете по история ние учим за най-различни личности, но българските се открояват. Българите винаги са готови за бунт, когато става въпрос за освобождението на България. Българите са хора, които имат ценност на култура и морал, въпреки че в днешно време доста хора биха ме оправдали. Да, аз бих казал в днешно време, нали, че е тъжно, че все по-малко и по-малко млади хора, както ти каза, могат да ни опровергаят с това твое твърдение, нали, че имаме морал, имаме ценности и така нататък. Ами, за жалост, да. За жалост, в днешно време по-младите хора не са точно морални, не са толкова културни, но вярвам, че има примери сред нас, ние самите дори сме, които показват, че ние пазим българското и ние помним тези будители и ние следваме техния път. Вече споменах Христо Ботев, Васил Левски, Паисий Хилендарски, дори Петър Берон с първият буквар, рибният буквар. Това са хора, които, нали, и още много, които ни дават, те вече са ни направили пътечката, по която ние да вървим и да се справяме още по-добре и да продължаваме тяхното дело. Под друга форма, разбира се, защото живеем в много по-различен свят. Така, аз имам интересен, така провокиращ въпрос за теб. Кой от българските будители ако имаше възможност да се срещнеш с него или нея, с кой би се срещнал и защо? Това е изключително интересен въпрос и много труден. Аз споменах вече няколко пъти Паисий Хилендарски. Той пръв ми възниква в съзнанието. Защо обаче? Паисий Хилендарски е бил такси-идиот, което означава, че всъщност той е обикалял, пътешествал из България и е събирал от най-различни книжнини материал за българската история. Аз не съм много сигурен това, което ни е преподавано, освен по история и по български език и литература, освен по България е ходил и ти може да ме поправиш, нали? Виждам, че много знаеш. Беше казано, че е ходил из цяла Европа, мисля, че тогавашна Европа. Съм сигурна и аз, ако те поправя, най-вероятно ще сбъркам, затова няма да те поправя. Добре. Предполагам. Някой учител, пишете долу в коментарите, грешиш, нали, може, не бил е само в България. Да, за да се поясним, да бъдем повече наясно. Но всъщност, след това той е написал история славяно-българска и сега ние имаме тези знания, които нямаше как да имаме, ако той не беше написал история славяно-българска за историята на България като цяло, за велики царе и да, горе-долу това е.
Да, съгласен съм и аз, ако имах възможност да се срещна с един от българските будители, бих искал да се срещна с Паисий Хилендарски, просто защото неговото дело е основополагащо за, нали, както се казва, той слага първата искра в народната свяст, написвайки история словно българска, и това всъщност, което по-точно бих искал да го питам, е как е задържал всъщност тази искра в себе си и да продължи, защото дано ме разбере правилно публиката, да видиш собствения си народ под чуждо иго и да става, как да го кажа, мирни като овце, да се примиряват с това чуждо потисничество. И честно казано, според мен би било малко демотивиращо. И той въпреки това е намерил силата в себе си да продължи да прекоси колко кътчета на света, за да събере достатъчно информация, за да може да съхрани българската история в една история. Да. Феноменална история. Ами аз мисля, че точно това е запалило неговата искра. Това, че е виждал колко много хора всъщност не осъзнават какво се случва точно, или дори да осъзнават, те са поробени и не правят нищо по въпроса. Mm-hmm. Мисля, че може би тъгата от това, разочарованието от една страна, това може би е запалило искрата в него. Или така си мисля аз, пък дали е така, можем само да гадаем. Да. Добре. Може ли един млад човек днес да бъде будител според теб? Ами, да, защо не? Ти сам каза за атлетите. Аз веднага се сещам за Карлос Несар, който вече няколко световни рекорда има. И това също са будители от една страна, малко по-абстрактна страна, честно казано. Зависи, да, както ти каза, по-абстрактно, но каквото разбираш под будител. Точка, да. Но ние в днешно време имаме социални мрежи и аз съм чувала едно сравнение, което е малко... Аз не съм много съгласна с това сравнение, но то е, че инфлуенсърите, тази прекрасна дума, са днешните будители. Ако тръгнем натам, моето мнение е много... Това, което ще кажа накратко за нашите инфлуенсъри, много голяма част от тях правят пълни глупости. Вместо да, как го кажа, прославят държавата, както нали, казваме няколко пъти. Има някой, днес ще ям само розови храни. Окей, това е за деца, разбирам, има някакъв замисъл. Обаче, или примерно, това русалките дед беше, инфлуенсърската къща, някакви пълни глупости. Съжалявам, гротесна ситуация. Така е. Аз за това тръгнах и тази тема, защото има доста крайни мнения по въпроса. Чувала съм това сравнение, че инфлуенсърите са водители. Не съм съгласна напълно, но не е напълно, защото има хора в социалните мрежи, които не смятам, че се определят даже като инфлуенсъри, които разпространяват добродата, да кажем, помагат на хора в нужда, дали ще са... Да, виждал съм такива. Са останали на улицата, които нямат достатъчно средства. Аз бих нарекла такъв човек будител, защото да разпространяваш добротата сред хората е нещо много силно и нещо много свято. Като сега не знам дали да казвам имена. Имаше един, който аз в момента се сещам, не знам, може да, ако се сещаш ти, може да... Ако може да го всъщност да го потърсим, имаше един, който излиза по Витошка и ги разпитва млади хора като нас или може би по-възрастни. Примерно знаеш кой е Паисий Хилендарски, знаеш кога е написал история словно българска, знаеш и
някакви, примерно, такива други факти за българската история и за следосвобожденска или предосвобожденска България. И повечето, нали, всъщност показват плачевни резултати. Понякога се чудя защо е така, дали е просто защото вече в училище не се и преподаваха, защото аз лично от моя опит винаги се е преподавало относно ли, българска история, винаги се е наблягало много силно на това. Да. Нали, все пак сме в България, нали, няма как да учим примерно повече примерно американска история. Ще си учим нашата история. Момчето вече е мъж, да, той е, който говори който задава въпроси по Витушка, такъв тип научни неща, които трябва да сме научили вече в училище. Всъщност, хората, които той интервюира, така да кажа, са... По-скоро смятам, че в тях е от една страна проблема. Мен, ако ме спрат на улицата, ще се стресна, ще се притесня и ще си глътна граматиката, със сигурност. Но има някои отговори на въпроси, които са просто плачевни, както каза, и може да си ги спастят. Може просто нищо да не казват. Да. Какво значение има делото на Паисий Хилендарски в сравнение с съвременните форми на просвета и образование? Колко сложен въпрос. Какво значение има делото на Паисий Хилендарски? Нали? Нали ме питаш? Нали така е? Да. Добре. Ние вече няколко пъти го казахме, но може да обобщим. Да, най-общо казано, най-кратко, за да не разтегнаме лукуми, е, че вече в днешно време има толкова много учебници, по които ние можем да учим. И всъщност информацията в тези учебници е заради история славено-българска, до голяма степен, нали, не само. Но ние знаем неща, които иначе нямаше как да знаем за нашата история и за това какви са били българите. И че най-важното, че са били велики. Да. Ние сме били на 3 морета, сега няма как. Представяш си България на 3 морета? Нали, единственото нещо, което така ми излиза в съзнанието, когато, нали, тия дни валеше пороя и се прибирах от Варна и България почти стана отново на 3 морета. Да. Венеция ставаме малко. Да. Друго, какво щях да добавя за Паисий Хилендарски и всъщност за днешната форма на просвета и образование, според мен доста от нещата, които би трябвало да знаем, доста се измиват, нали, как го кажа, всъщност да, точната дума е се измиват поради една или друга причина и все повече и повече липсва от учебниците по история или по българска история. Да, зависи кои учебници в крайна сметка сравняваме и от които учим, нали, но има някои учебници, които са написани изключително сложно, много объркано, но няма да почваме тази тема, защото тя вече е малко по-дълбока и ще засегнем малко повече аспекти. Какво ако нямахме тези будители? Нали, какво щяхме да загубим? То въпросът е какво щяхме да имаме без тях по-скоро, защото без тях ние нямаше да имаме самосъзнание, което в момента би трябвало да имаме. Нали? Ние в момента... Това е друг въпрос, ама... няма да критикувам много, защото ще вземат и мен да ме изпитат. Но всъщност тези будители, както казах и по-рано, те са ни устроили вече път. Цял път, то даже не е пътечка, както казах, но това е път, по който ние да вървим. Разчистили са ни всъщност до голяма степен калта от пътя и в момента можем да имаме самосъзнанието за държавата ни, каква е била България преди и че трябва да се гордеем всъщност, че сме българи, а не просто да казваме, ние сме българи. Нали? Да. Имаме носии и вкусна баница, то не е само до това. Че това малко ли е? Не е малко, в никакъв случай не подценявам баницата и носиите, даже много си ги харесвам. Въпросът е, че не е само това. Имаме история, много, много дълга, огромна,
която ние трябва да знаем и към която трябва да имаме много голяма почет. И всъщност будителите са ни дали точно това. Те са направили тази история. Будителите са историята. Просто защото без Васил Левски щеше ли да има в момента България? Примерно. Без Христо Ботев, без дори четниците, които са били на Шипка, примерно. Те също са будители. Защо да не ги наречем и тях будители? Тези всички хора, които изброих, и още много, те са направили историята. Според мен. Малко крайно мнение. Да, както ти казваш, аз съм напълно съгласен. Ако нямаше тези хора, ние със сигурност нямаше и в момента да съществува България. Точно така, да. Сигурно щяхме да сме или част от Гърция, или част от Турция. Да. Благодаря, че бяхте с училищния подкаст Ехо от коридорите. Ако искате още интересни видеа, може да ни последвате тук, да харесате и да ни последвате в нашата Instagram страница. Благодаря за гледане.